Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси, изпратени на нашата електронна поща. Сега ще се спра на един въпрос, който задава Мирослав Петков, който се интересува дали наистина пилотския фактор се повиши в Формула 1, макар че са изминали само 7 състезания от шампионата. Има осезаема разлика в представянето на съотборници при еднакви обстоятелства, с еднакви гуми, ергономични елементи и така нататък. Какъв е коментара по тази тема? Е наистина така. Доста интересен въпрос. Пилотския фактор действително играе по-важна роля, може би, в последната година, в сравнение с предходните няколко сезона. Най-вече по отношение на усета на пилота в работата с автомобила. От гледна точка, примерно, на използването на гумите. Защото да, действително, има съотборници, които се представят по различен начин в различните надпревари, но това представяне в най-голяма степен всъщност зависи от това кой как успява да накара гумите да работят. Това е пак ключовия въпрос и в настоящия сезон от формулата. И ако вземем за пример представянето на пилотите на Мерцедес, на шампионския отбор на Мерцедес, виждаме именно този феномен, че тогава, когато Льюис Хамилтън не успява да накара гумите да работят добре и няма комфорта, който той би желал да има, управлявайки автомобила като нива на сцепление, нещата при него не се получават. В същия момент, тогава, когато при него всичко тръгне в правилна посока и той усеща колата, достига онова темпо, което малцина изобщо в цялата история на формулата имат. При Валтери Ботас в различни други надпревари нещата се получаваха и не се получаваха. Факт е наистина, че от тази гледна точка пилотите играят по-важна роля, защото, примерно в Мерцедес, Тото Волф сподели, че нивата на сцепление при двата автомобила, при представянето им, да речем, в Русия и в Монте Карло, е било идентично, но усещането, което са имали двамата състезатели, е било различно. И оттам идва и различния резултат, който постигнаха. Така че, от тази гледна точка, пак казвам, пилотите, които имат определен тип усет към подготовката на гумите, към управлението на автомобила, имат определени по-добри резултати от тези, които не успяват да накарат по същия начин колите да работят. Но като цяло, при положение, че примерно DRS има по-малка роля в изпреварванията, че колите са по-силни, по-бързи, натоварванията върху пилотите са по-големи през настоящия сезон, ролята им, примерно и при стартирането, е по-голяма в сравнение с последните години, но може би все още не е решаващо. Ако подтекста на въпроса е дали вече пилотите са тези, от които зависи напълно успеха, не, съвсем не са още основния ключов елемент в успеха във Формула 1. Те всъщност и в цялата история на спорта в много малки етапи от историята са били решаващия фактор за победите тогава, когато колите са били много еднакви или са били много малко на брой и така нататък на едни и същи производители. Тъй че да, има повишаване на ролята и то най-вече в този аспект, но все още страшно много зависи от качествата на колата. Виждаме представянето на пилотите на Red Bull, например, тази година, сравнено с това, което правяха през миналия сезон. Няма и как да е друго, при положение, че колата им отстъпва не само като задвижване, но и като аеродинамика. Макс Верстапен казва, ние изобщо нямаме тези нива на притискане, това усещане, което имахме през миналия сезон, но колата ще се развива. А пък самото развитие също е много свързано с това какво пилотите желаят от конструкторите, в каква посока ги насочват, как описват ситуацията в работата с гумите и така нататък и така нататък. Но темата е много дълга, много интересна и мисля, че ще търпи развитие. Ще се видим отново съвсем скоро със следващи ваши въпроси.